Аз съм коментатора Граст, а пък срещата е третата между Маската и Илиана. Демек Веско Уин. Първоначално за King of the Impulse беше предвидено да играят Веско срещу Прада, но Илио не успя да се появи на време, за което съжалявам искрено, но ще му дадем възможност следващата седмица или ако не е следващата седмица, то възможно най-скоро да се изправи срещу победителя от тях двамата и да бъде първия претендент за King of the Impulse, краля на импулс. Много секси название. Малко тъпо, ама какво се прави? Така, никой не ще му каже колко е резултатът, аз ще му кажа резултатът е 1-1. Първата карта беше Аркадия, където маската Любо, демек червения протос, който наблюдаваме в момента, победи Веско Уин. Жълтия протос долу вдясно, горе вдясно. Ако казах ляво, съжалявам, защото имам някакъв спомен, че може би ляво, може и да халюцинирам, не знам. Та, Gateway и още един Gateway виждаме, като Веско пусна с една идея по-бързо Gateway с около 230 към 200, значи около 30 HP по-бързо пусна Gateway си. Пилон за маската, който вероятно ще тръгне на симулатор и кор за драгунки и така нататък, докато Веско прави горе-долу също нещо. Само че по-бърз асимилатор, пилона му стана по-бързо. За момента Веско е с една идея по-бърз. Ама в крайна сметка, както знаеме, бързата работа срам за майстора. Ще видим най-накрая кой е майстора. Пилците се броят на есен. Или зайците беше. Не знам. Ето го и още един асимилатор. Общо два. Но единият е за Веско, другия е за маската. Пилончето изяжда провешки, плюнки. Умря пробката. Да, така, тежко е. Се разделиш с любим член от семейството, не е лесно. Тая проба сега е интересно какво ще пусне. Пуска Cybernetics Core. А тази проба и тя пуска Cybernetics Core. За момента и двамата играчи имат идентични билдове. Най-много да имат някаква разлика от една проба. Като разликата в пробата вероятно е мъртвата проба за Веско. Веско си пази изхода, входа и там някакво такова входно-изходно отверстие с два зилота на рампата, докато маската вече има Cybernetics, пилонче и така нататък, зилотец, който се разхожда, още един зилот, който е наближил и още един зилот, който наближава. Забравих, пропуснах да кажа, за третата игра картата е Отело. Добре позната на всички вече карта. Избрана от маската, който втората игра на Фалой загуби от Веско. Виждаме стандартен кюфтек между зилот и зилот и зилот. Една проба, която достатъчно добре изтормози един зилот. Преди това и в момента виждаме силен пуш, силен натиск от страна на маската, който би втора, скоро вероятно и трета, може би и четвърта проба. Още една, да броим от сега. Една. Тук този вод нищо няма прави. Я им колко проби още. Една. Само една ли да? Айде да е смело. Две проби. Така. Няма. Мъртв. Добре, 2 плюс преди това 2 или 3, 4, 5 пробки. За жълтия протос Веско загинаха героично в борба за оцеляване. Този лот почти неизползваем, реално седи като иконка, статуйка или нещо подобно. Веско решава той този път да натисне. Маската прави роботикс. Веско също прави роботикс, като че ли са почти на едни и същи, като че ли по едно и също време пуснати.
Това е трети, четвърти пилон, докато маската вече пуска петия си пилон. Вероятно е по-напред с лимита. Това благодарение на избитите проби преди малко. Така, рейндж. И двамата играчи имат рейндж, освен ако нещо не сме пропуснали или натиснали, по-скоро играчите не са пропуснали и натиснали някой друг escape или нещо подобно. Желанието си да натиснат Alt F4 escape или нещо подобно, което ме съмнява, защото още играта по никакъв начин не е решена. Та виждаме готов Robotics Facility и проба, която се разхожда. И има пилонче. Пилонче за маската и още нещо за Веско, който изкарва обсерватория, за да може да изкарва обсервер, за да може да види евентуална атака на невидими единици, като Dark Templary или изключителен бърз арбитър Ръж, който е изключително популярен в Гренландия, където са много диви членета. Този шътъл ще чака Ривър. Ще чака Ривър доста време. Си чака. И ще чака. Бум. Чака. Лека нощ. Ме фанаха пак за коментатор на такова. И ще чака. И чака. Изпустям. Никакъв екшън за момента. Очакване на битка. 3, 3, 3 и още един. Срещу 4, 4 и още един. Превес на маската с по-голяма армия. Готов Ривър, но забелязван от обзървър. Съответно Веско бързо връща армията си към базата, така че да може да блокира евентуален набез на Ривър, който в сговорна дружина с два зилота ще се опита нещо да прави красиво, но за сега май не. Стандартен пуш с драгуни и Ривър, само че те два зилота не знам какво правят там, но да ги има, няма лошо. Като пусне зилота, по инерция единиците да пуснат по зилота и да не бъде първата единица засегната от атака Ривър, което евентуално би спечелило нещо. Сега ще видим дали ще успее по някакъв начин Веско да пресира. Не, няма да успее, забеляза на армията му. Ривъра малко назад пуснат този шътъл с двата зилота. Разбрахме вече какъв е замисъла. Сравнително добро микро. Маската има, между другото, много стабилно микро с Ривъра, но сега успя да се докаже. Въпреки това има огромен превес с 4 драгуна срещу 2 драгуна и още 3 гейтове, които вероятно изваждат нещо, но ще бъде късно, защото най-вероятно този експанд ще загине. Докато експанда на маската сега се правите първи и ще бъде напред вероятно